Здравейте, машини! Днешното видео е тук при вас подкрепата на G-Round. Не знаете кои са G-Round? Спокойно! Затова аз съм тук. G-Round ви предлагат уникалната възможност всяка седмица да играете напълно безплатно селекция от ексклюзивни игри, които не може да намерите в познатите ни до сега платформи. Освен че вие напълно безплатно можете да играете тези игри, можете и да си купувате неща от G-Round отново напълно безплатно. Ама нубе, как така? За да си вземете някои от продуктите на G-Round, вие трябва да печелите така наречените G-Points, а те от своя страна се печелят като играете игрите и след това оставите една-две думи като коментар на впечатленията ви от играта или ревю. Важно е да се отбележи, че когато свалите лаунчера, не можете да сваляте няколко игри едновременно. Трябва да изчакате дадена игра да се свали, за да започне да сваляте друга. Готино, нали? Хайде сега ходете, нацъкайте линка в описанието и почнете да играете игрите в G-Round. Важно е да се отбележи, че, както казах по-рано, когато направите ревю или оставите отзив за дадена игра, получавате допълнително G-Points, така че това е доста важно, ако желаете да си вземете нещо от магазина. Това беше от мен. Хайде сега към видео. Здравейте, машини! Здравейте и добре дошли в едно ново видео, в което ще играем играта Beaten Path в G-Round. Може би сте видели интрото на видеото, знаете за какво става въпрос. Ако ви хареса играта, аз няма да изиграм най-вероятно абсолютно всичко, защото не съм много сигурен колко време ще продължи. Все пак вие нямате по 45 минути на ден да ми гледате игрите, които играя, нали? Все пак ви сте заети хора. Няма как. Така че, ако желаете да подсъкате, да си спечелите нещо и да подпомогнете развитието на тези игри, което няма да ви коства нищо на вас, линка е в описанието за лаунчера. Видели сте интрото, отново казвам, естествено нещо трябва да изпука по компютъра. И сега започваме. Beaten Path. Окей. Okay. Добре. Cool. Тежки луткари сме. Verm. And I have been practicing all week. Значи ние сме... Младият джедая, това е мастър Йодата. Всичко е чудесно. Добре. Има някаква птица. What? Какво се случва? О, боже. Така. Even in my old age, there's something more peaceful than your auntie trying to kill you. Значи, аха. Сега в момента трябва да... Това е учителя. Victory. Defeat Pan and Worm. Окей. Okay. Okay. Units move. Окей. Okay. Аха. Select Shim. Чакай. Shim е този. Select a glowing tile. Добре. Select an enemy target button. Окей. Okay. След това всяка единица има attack range, т.е. можем да го атакуваме от тука. И... Аха, трябва да има line of sight, както се казва, така че... И... Hold spacebar. Така... Добре. Turn 2. A unit spot can be selected. А, да. Добре. Аха. Разбирам. Select Shim. Select Glowing Tile. Select... Тука. А ние просто си го бием. Няма проблеми. Получихме damage. Attacking. Значи, зависимост от това какъв ти е пауъра и какъв е... Това е защитата на противника. Се така и сега просто ще го атакуваме и току-що Мастър Шим, т.е. ние го пребихме своя ученик, Пана. О, сега трябва да се биеме с пилеца. Аха. Select Shim and use a respite. Добре. А, току-що респайте, хилнахме се. Добре, индикатор 100 HP, 1. А, можем да изберем... Може
може би трябва да... Мисля, че лакахме кочината, пичува. Мисля, че се... Така, респайт. Колко ни е хелта? Не, хелта ни... Не. Ами, Господ да ни помага. Мисля, че ще ни пребият. Птичката ще я пребия много, много лесно. Файт. Ама защо ни би... животно... Не! Ама той ще ни пребие! Добре. Ние сме на 79 кръв. Мисля да се върнем назад. Но! Ужасна птица. Сега не мога да ме видиш, така че всичко е чудесно. Значи сега трябва да се хилнеме. Сега трябва да се хилнеме хубаво, защото не мисля, че... Така. Сега. Пили? Не? All terrain has cost of one movement. Окей. Сега да видим дали ще ни пребие птицата. Значи аз идеята е, че аз разбрах. Аз много добре разбрах как се случват нещата. Но тая птичка нещо... Така. Активно е 93. Спирит, а ние... Ние сме шефчето, нали? Ние не можем ли да пребием тази птица, бе? Би трябвало да мога да пребием. Берзъркър, паладин. Така, ние сме... Клас мейдж. Окей. Ами, очевидно... Сега тя ще почне да ме атакува. Това не ми харесва. Ние не можем да ударим. Ние абсолютно не можем да ударим. Вие осъзнавате ли, че падам на туториала? Падам на туториала. Търн 18. Пи. Ама, нали трябва да убия, бе? Мисля, че ще ресетнем. Добре, окей. Паднах на туториала. Кул. Така, сега. Сега ще изберем... вие знаете ли каква простотия направих, бе? Аз трябва да цъкна на тъпата птица, за да мога да пребия. Демиджа, ето това се цъка. Господи боже мой, колко съм зле. О, майко мила. Не ми се говори. Аз не ставам, не. О, боже. Това не сте го видели. В смисъл, дори няма да го кътна, разбирате ли? Няма да го кътна. Select next glowing tile, така. Просто няма да го... Няма да го бие. Работата е много зле. И сега мога просто да те пребия. Hold space bar и ти си тежък мъртвец. Чао, лека вечер. Беше ми приятно. И сега... Ще трябва да прибием птицата. Холдваме спейсбар. Естествено, този път няма да ни бие птичката.
И просто ще... Опа. Добре. Всъщност... Да видим дали мога правим едно фано с птицата. А, можем бе. Идеално. Добре, добре. Ама... Що не ме... Май... О, боже мой. Тя птицата ще ни напляска. Ние трябва да имаме рейндж, да, всъщност трябва да имаме... А, добре, окей, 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 тука сме, бойс, тука сме, тука сме. Виктори, не мога да повярвам, успях да оживея. Така, continue. Learning. Ниричите изглежда готино. О, ние сега сме с този. Сега трябва да пребия мейджа. Defeat Shim, Defeat, нали казва ти какво, нали какво е победа, Victory Condition е какъв е, Grass, окей, добре, и сега. Ма. Нали съм таргет на обе? Така. Добре. Само не ми кажа, че ще умреш. Добре. Добре. Би трябвало да е така. Трябва да изберем атаката къде е. А той се хилна. И той сега не мога да мръдне. Той сега не мога да мръдне. Тоест, той трябва да има едно квадратче от нас, за да може да ни атакува. Обаче той няма да има едно квадратче от нас да ни атакува. И ние просто ще го пребием. Добре, това е, как да кажа, мисъл... Не съм сигурен дали е недоизмислено или, нали, най-вероятно е просто learning сесията, така да се каже. Но тук виждаме, в смисъл, такъв тип игри не съм играл много, но реално погледнато това беше нашият мастър и сега вно ще ходим по островите да се бием, в смисъл като XCOM. Играта е буквално като XCOM. Така че... Аха, той има острови, да, и се ходи от остров на остров, трябва да биеш различните животни, като мисля, че играта е фул, напълно, в смисъл, нали, не е демо, със сигурност. Така че, вместо да ви показвам този жалък опит за геймплей от моя страна, надявам се да съм ви заинтригувал с игрицата и да отидете в G-Round през линка ми отдолу, да се регистрирате, да я свалите. И да подсъкате, ако ви е интересно и ако искате директно да ме подкрепите, както и девелоперите на тази игра. Благодаря ви изключително много, че гледахте. Аз бях Noob Cleaver и фейлнах туториала на играта. Ще се видим в следващото видео. Чао, чао.